Добре дошли в платформата на Инспектор БГ. Тук ще откриете автоматично попълнени дневници. Входящ контрол. Хигиена на обекта. Хигиена на персонала. Температура на хладилни съоръжения. Температура на топлинни съоръжения. Температура на приготвена храна. Студена обработка. Смяна мазнина на фритюрници. Инструктаж. Без Viber, без безкрайни телефонни обаждания, без имейли. При успешна регистрация всеки потребител дължи еднократна такса старт в размер на 50 лева за активиране на акаунта си, след което се начисляват по 10 лева на месец. Дължимата сума за текущата година се плаща еднократно в началото на годината или при активиране на акаунта. Обявените цени са без включено ДДС. Поздрави от екипа на Инспектор БГ. Моля да имате предвид, че всичко предложено от нас е обект на авторско право, принадлежащо на Инспектор БГ ЕООД и като такова е защитено от закона. Нарушаването му по какъвто и да било начин би довело до неблагоприятни за нарушителите последици.